Заседанието на Общинския съвет ще започне с гласуване на направеното от кмета Петър Пълнов предложение за удостояване с званието почетен гражданин на Кюстендил на Ерика Зафирова. Състезателката по художествена гимнастика спечели златен медал с ансамбъла на България от Олимпийските игри в Токио. Ерика Зафирова е родена в Кюстендил и прави първи стъпки в художествената гимнастика в родния си град, след което продължава своята състезателна кариера в София и Бургас. Мисля, че това е така един изключителен повод за гордост. Мисля, че всички наши съграждани така добре знаят и са чували за големите традиции на Кюстендилската школа в художествената гимнастика. И ако така през последните години имаше леко затишие, това е така един светъл луч, ако мога да кажа, и с който показва, че така славата, така качественото развитие на малите гимнастички наистина на много високо ниво. Отчетът на бюджета на община Кюстендил за 2020 година, както и състоянието на общинския дълг, са сред докладните, които ще бъдат гласувани на предстоящата сесия на Общинския съвет, съобщи председателят Иван Андонов. Той припомни, че утре от 17 часа ще се проведе обществено обсъждане в залата на общината. Там ще могат да присъстват около 30% от капацитета на залата. Всеки обаче ще може да гледа обсъждането и да участва в него онлайн. Тъй като не можем да допуснем струпване на хора, сме подготвили то да се излъчва онлайн и там всички желащи могат да се регистрират, да слушат, разбира се, и да задават въпроси. Така че сега е периода за тези неща и надявам се утре така и от кмета на общината, от заместник кмета по финансите, да чуем така един обстоен анализ и подробно разяснение относно изпълнението на бюджета за 2020 година. Друга докладна, която ще обсъдят и гласуват съветниците, е пренасрочване на средства от капиталовите разходи за неотложни ремонти на покриви на някои кметства и читалища в общината. Ще бъде разгледано и искането на доктор Светлана Ризова от неонатологичното отделение в Кюстендилската болница за отпускането на около 2000 лева за купуването на апарат за нуждите на отделението.